Майкъл Сейлър му отговаря и казва следното нещо. Ако прехвърлиш резерва на Тесла в биткоин, ще направиш услуга за 100 милиарда долара на твоите shareholders, на инвеститорите в Тесла. И съответно казва, че ако това нещо го направиш, други компании от S&P 500, които отново са 500-те най-големи компании в щатите, които отговарят още на някои допълнителни критерия, ще последват твоя пример и тази 100 милиардова услуга ще стане 1 трилионова услуга. Илон Мъск попита въобще възможно ли е да купиш, да направиш транзакции с толкова много пари, в смисъл, че е много и ликвид биткоин, в него, как да кажа, да, можеш да купиш биткоин за 5000 долара, да, можеш да купиш за 10 000 долара, но наистина ли можеш за 1 милиард, за 10 милиарда, 100 милиарда и така нататък. И общото, нали, знаем, тъй като Майкъл Сейлър закупи с доста огромно количество, ето тук той казва да, нали, закупи вече за 1,3 милиарда биткоин през последните месеци и ще съм повече от щастлив да ти помогна и ти обясня точно как стават нещата офлайн, с други думи не в Twitter и така нататък, от един rocket scientist to another. И естествено Питър Шифт, няма как, да не се появи. Той казва, ако наистина мислиш да рискуваш парите на твоите инвеститори, като купиш биткоин, ще се радвам да дойде да помогна в един дебат с Сейлър пред борда на директорите и да ви помогнем да вземате едно решение, което, нали, е информирано, правилно сте се информирали по въпроса. Та, факта за мен, че Илон Мъск твитва подобен въпрос, не смятам, че това е мим. Той е голям мимаджия, смятам, че той е доста често шегува и така нататък, но не смятам, че това е шега. Не смятам, че го казва с сарказъм, не смятам, че го казва с лекота, ами реално казва, окей, може и да го направи.